И да кажеш, как си след удар? Па, малко ме боли напукнато ребро, али наждам се да ще бъде добре. Пукнато ребро имаш? Да. Ще можеш ли да играеш сега опет? Не, мислим да съм... Морам да спирам две недели. Една седмица, 10 дена. Не знам как се будем усеща. Кога мине бол? Как ще коментираш тази ситуация, която се случи, защото не получи картон от си? Аз нямам що да коментирам. Това трябва да коментира съдия. Аз съм на терена, аз играем и съдия трябва да извади червени картон. Сега е по-късно за коментар. Каза ли ти нещо моци след ситуацията? Да, ми каза, ка не ме видел, ка съм дошъл, как съм ходил на латерално и не ме видел. И аз съм мислил на терен да не ме видел, а на снимка се види малко различно друго. Да. Според тебе е умислено, така ли? Да, аз мислим така. А ти какво би му казал, когато дойдете сега на армията? Няма що да кажем сега, това е футбол, може да се случи. Самия мач какво мислиш? Реален ли е резултатът? Гарин Иванов вчера каза, че тази загуба не е реална и този резултат. Мислим да не е реален резултат. Първи 30 минути сме играли по-добре, сме били агресивни и сме имали едно упражнение за гол. И това старт на Барт също може да бъде картон и фаулът на Моци, мечът мога да се смени. Сега е по-късно. 1-0, 2-0, втори гол и мечът се свърши. Защо пети пореден мач ЦСКА не може да вкара гол? Не знам. В момент всички дайма максимум, ал надам се да си отбор да се дигне и да си да кренем с победовам и с головима. Сегашният треньор казва, че единственото, което иска да играете в футбол. При предишния не играете ли в футбол? Ми сме футболисти, нормално да играме всеки път футбол. Неки път малко по-добре, неки път по-слабо. Това е. ЦСКА още ли в играта за титулата? Нормално, няма как да се предам. Още има 8 мечева, мислим, да, в плейоф. И си му радава максимум на всеки меч до последни момента, който има шанси теорийски, математически. Какво си казвате в съблекалнята след такъв матч, като този в Разград? Защото се събраха доста напрежение, доста спекулации около атмосферата вътре в съблекалнята. А сега е момент да се екипа дигна, да са всички да сме заедно и да много е битен меч на петък са Пловдив и да вземем 3 точки и да се вършим назад за битка за титло. Спокойно ли е? Парички вече има ли? Мислим да е доста за днеска, мерси.